Как намирам изгодни почивки? Често ме питат това. Отговарям в края на видеото. А сега виж новото ми попадение. Парк хотел Мурите, само на няколко километра от Банско. Това е перфектното място за почивка през цялата година. Стаите са уютни и широки. Имаш си дори хол с удобен диван и собствена кухня. Идеално, ако си за повече дни или сте цялото семейство. А гледката към планината е точно като от романтичен филм. Спа центърът им се оказа изцяло реновиран. Имат голям вътрешен и външен басейн, джакузи, сауна, парна баня, термо и релакс зона. Всичко за пълен релакс. А ресторантът е all inclusive с богато разнообразие от българска и интернационална храна, подбрана за всеки вкус и настроение. Да не забравяй, че имат зала за игри, детски кът за мълчуканите, удобна мека мебел и камина, бар за напитки и всичко това събрано в един ваучер от Грабо. Ние със сигурност ще се върнем, а ако търсите изгодна почивка, разгледайте предложенията на Grabo.bg.